Здравейте! Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора на Йордан Луден днес на 6 януари. Ви пожелаваме хубав празник на всички именици, на останалите успешен ден. А в предаването днес гостите в първата част на предаването Кристина Христова, председател на Коалицията за медийна грамотност, и във втората част Райна Димитрова, която ще ни разкаже за Менар Филмфест, който започва в Стара Загора на 13 януари. Повода да се свържем сега с Кристина Христова е започващото на 10 януари национално изследване за оценяване на дигитално-медийните компетентности на гимназистите. В него ще участват 229 паралелки от 10-ти клас. Повод да потърсим, разбира се, Кристина Христова. Тя е председател на Коалиция за медийна грамотност, които пък са едни от организаторите на това национално изследване. Здравейте! Здравейте! Кажете ни малко повече сега, какви са целите на... Разбрахме, че това е проект в рамките на вашата дейност. Това е проект и е част една дългосрочна стратегия на Коалиция за медийната грамотност, която е свързана с това да бъде адаптирано образованието в училище към развитието на умения по медийна грамотност. Целта ни е не просто да има отделен част по медийна грамотност, а през всички предмети да бъдат развивани уменията, които са свързани с критично мислене, търсене на информация, разрешаване на конфликти, комуникация. Това са всъщност и основните умения на дигиталните, на рамката на Европейската комисия за дигитални компетенции. Целта всъщност през това проучване, което правим с Министерството на образованието и Център за училищна и предучилищна оценка, оценяване в предучилищното образование, е да идентифицираме какви са в момента основните дефицити в уменията на учениците, за да може да адаптираме предложената методика към Министерството на образованието спрямо тези дефицити, тъй като след като направим това проучване, ще има анализ на дефицитите и след който експертите ни ще започнат подготовка на предложение за методика, през която да се развиват умения по медийна грамотност. До сега правено ли е такова проучване сред гимназистите в България за установяване на подобни дефицити? Всъщност, нашето проучване в момента е трето подред, тъй като ние направихме миналата година пилотно проучване, за да тестваме методиката, за да видим има ли грешки в въпросите, които задаваме към децата. След като видяхме къде има грешки, изчистихме грешките, после направихме още веднъж тестване на методиката с изчистените грешки и сега всъщност е вече крайно финално трето проучване. Така че до момента такъв тип широк като измерване на умения не е правено в страната. Това изследване е първо такова и то е съвсем на нова методика създадено, която пък използва подхода на PISA, т.е. тества децата в реални ситуации, реални примери от медиите, реални примери от училищните предмети. Така че бъде интересно да видим какво ще се случи с резултатите. Какво ви показваха данните от тези пилотни две проучвания? Все пак те не са, може би, представителни или... Не може да ги коментирам. Те са изцяло, не сме ги анализирали в такава посока. Целта им беше единствено с вие дали работят въпросите. Да, окей. Сега, няколко думи за методиката. Вие няколко пъти обяснявате за нея. Тя е разработена от... Тя е разработена от Коалиция за медийна грамотност в екип от няколко образователни експерти и един експерт от PISA всъщност участва в нея. Ако искате, мога да изборя имената. Това са Петър Кънчев е основен координатор на експертния екип. Той е от Център за безопасен интернет представител. Ралица Ковачева е преподавател в Софийския университет по журналистика. Юлия Мишкова е експерта от Заедно в час по подготовка на учители. И доцент Светла Петрова, тя е образователен експерт и е бивш член от комисията PISA за България.
и Кирил, доцент Кирил Банков. Той е психометрика, който измерва резултатите от изследванията ни. Всъщност методиката е за установяване на определени дефицити или въобще за моментната снимка на медийната грамотност сред гимназистите, доколкото разбирам. Именно и ние сме насочили към гимназистите. 10-ти клас, тъй като в този момент вече имаме така натрупване от образователната система и ще имаме по-ясна представа какво може да измерим като. На този етап откъде гимназистите формират своята медийна грамотност? Реално те формират грамотността си от собственото си изживяване в интернет. През изминалата година с дистанционното обучение имаше огромен шанс да се засили развитието на уменията през медийната грамотност. За жалост, повечето учители бяха подготвени да използват тази ситуация, но реално в голяма част от развитието на медийната грамотност, например, правене на съвместен проект онлайн между екип от ученици. Това е нещо, което насочва развитието на медийната грамотност, тъй като е свързано с самостоятелна работа, комуникация, разрешаване на конфликти, търсене на информация. Всички тези неща, нали, всъщност са част от развитието на медийната грамотност. И ако учителите се умяват да използват дистанционното обучение и в тази насока, може би голяма част от учениците са заминали, но за съжаление нашите впечатления сочат обратното. Да, затова въпросът е дали самите учители имат формирана такава медийна грамотност. Това е другата линия, по която ние много интензивно работиме. Имаме няколко вида обучение за подготовка на учителите по медийна грамотност. Едното е как те самите да повишат медийната си грамотност. Т.е. да не бъдат самите те разпространители на фалшива информация и конспирации, което, за съжаление, се случва при някои хора. И другата насока е как те да развиват медийната грамотност на учениците пред собствения си предмет. Т.е. ние водим обучение по две линии. За момента, за съжаление, тези обучения се правят по проекти с ограничен брой учители. Надяваме се да открием възможност да работим с Министерството по-дългосрочно, но това е само. Точно това ми беше въпросът. Дали това е формулирано като цел на висшето образование и на подготовката на учители, тяхната медийна грамотност в системата на висшето образование? Но сега въпросът, не знам кой как ги правят тези обучения. Не съм наясно кой ги изпълнява за момента. Да. Правили ли сте такива проучвания, такова изследване на учителите? Не сме правили. А има ли такова предвидено? Било интересно това да се направи. Да. Не съм чувала, а бих чула, ако има в България. Сега точно е интересно и сред журналистите да направите такова проучване за медийната грамотност. Но това в рамките на шегата, да кажем. Да се върнем към българското училище и към средното образование. Сред неговите цели дали е формулирана медийната грамотност? Да, формулирана е. Ние всъщност как тогава се реализира в рамките на средното образование? За момента има един или два часа, там зависи от кой клас. В гимназията, в част от гражданското образование има част по медийна грамотност, което според нас е напълно недостатъчно. Колко? Един час? Един час. В рамките на гражданско образование или какво? Да, в рамките на... Кой преподава? Моля? Кой преподава? Ами нямам, не всеки. Да. Всеки си отява какво. Те когато го вкараха това нещо в програмата, по-голямата част от учителите бяха в така абсолютно неведение какво да правят 101 час. И ние тогава подготвихме някъде, направихме практическа конференция, на която подготвихме 80 учители, за да преподават, как да преподават в този час. За жалост, не успяхме да подготвим всички, които кандидатстваха над 200, всички бяха много мотивирани, питаха, нали, какво да правим в този час, ние не знам какво да правим в този час. Така че не знам какво правят всички в този час. И въобще дали е достатъчен този час? Еми, според мен не е, да. Естествено, да, е риторичен въпрос. Ние за това искаме да бъде по друг начин преподаване. Като сте партньори с Министерството на образованието, предвиждат ли се промени в тази посока?
В момента ние сме партньори с С центъра, да. центъра, да, които са част от Министерството и партньорството, което сме договорили в този проект, включва националното проучване и после да им направим анализ, да им го представим и да направим методика, като нямаме ангажимент от тяхна страна, че ще я нали, Ще приложат така, прилагат. както Да. искаме, да. За момента основното партньорство е свързано с проучването, всъщност. А можете ли да кажете какви са компонентите на тази методика? Какво се изследва точно? Какви дефицити? Ами да, това са тези основните компетентности по Европейската рамка за дигитални компетентности. Информационната грамотност, търсенето на информация, критичното мислене, как се разрешават конфликти, как се работи в екип, аз вече го споменах това, разрешаване на проблеми в дигитална среда, създаване на съдържание. Това са основните компетентности, както са заложени и в тази европейска рамка и както всъщност нали, българската образователна система трябва да ги приеме, тъй като те са за целия Европейски съюз. Казвате нещо много важно, а пък това е събрано в рамките на един учебен час, крайна сметка. Първо и второ, в рамките на проект. То не е, как да кажа, не е в системата на масовото образование това, което правите. А е Аз знам, изключително важно. да, аз знам, че има започната стратегия в тая насока в Министерството на образованието. Надявам се сега с новия министър да продължи, да я доразвие и всъщност да работиме доста по-ефективно, нали, Да. за Чисто практическото технически й как ще се реализиране, да извърши не остане проучване? в документ. Моля? Чисто технически как ще се извърши тест? Тест, нали? За тест става дума в случая. Да, ами за жалост ще бъде онлайн. Ние искахме много да бъде наживо, но поради постоянните промени, които се случиха през последните месеци, живо-дистанционно, решихме да не поемаме повече рискове и ще бъде с линк, който ще бъде представен на всяко училище с конкретен код. Да. В рамките на 1 час е теста, доколкото разбираме от 60 предварително. минути, да. Да, 60 минути. Пожелание ли участват десетокласниците в този тест? Не, то се случва в част по информационни технологии. Аха, то е в рамките на... И как са избрани тези 229 паралелки? Това е работа на Център за предучилищно и училищно оценяване. Те имат методика да покриват от видове професионални, да има артистични, да има от малки градове, да има голями. В смисъл, правят някаква извадка, която си нали, съвсем по За да е тяхната. представителна, очевидно. Да бъде максимално представително, да покрива всякакъв вид училища и всякакви градове. И, да, Да. всъщност това е целта. От 10 до 20 януари сте подали тук информация, че ще се провежда това в 170 училища от цялата страна. След това, кога можем да очакваме резултатите? Ами след това, до края на януари, надявам се да бъдем готови и ще ги публикуваме. Колко хора Има съобщение. от коалицията за медийна грамотност са ангажирани с това проучване и с този проект? В момента сме. За момента са 4-5 човека. Да. Ами, аз мисля, че си изчерпах въпросите. Ако имате нещо да добавите към всичко това, което казахме до сега. Ами, всъщност най-важното, най-интересно ще бъде, когато излезе с проучванията, резултатите от проучванията, така че тогава ще може да говорим повече. Добре, ангажираме ви за тогава. Благодаря ви, успешен ден ви желая. Хубаво. Рекламите сега, след което продължаваме с Райна Димитрова.